Днес в Бързо, лесно, вкусно. За любителите на лазания, Ади има смела и страшно вкусна идея. Пресни кори, свежа коприва и краве сирене. А за тези от вас, които не могат да устоят на вкусния сандвич, предложението на Росен ще бъде истинско изкушение. Останете с нас, за да разберете защо. Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще има едно много бързо, лесно и вкусно предаване. Аз ще направя сандвич, доста популярен напоследък в социалните мрежи, в сайтовете, с присъствието на ето тези питки. В случая съм купил пълнозърнести тортии, има вече пшенични, има царевични, има каквито щете на пазара, наподобяват малко арабските питки. Можете да ползвате от тях, можете арабска питка, можете да ползвате от популярния напоследък арменски хляб лаваш. Важна е идеята и е нужно питките да са кръгли. Ще видите защо. Първо ще направя соса към този сандвич. Сос или нещо във вид на пюре. Нашия сандвич ще бъде от 4 компонента, така че тук имам сварен боб. Слагам го в чопара с малко от водата, тъй като не искам в истинския смисъл на думата да е гъсто пюре, а трябва да се получи гъст сос. Така, боба, една скилитка чесън, малко люто, също така не повече от една супена лъжица горчица. Идеята ми е соса да е по-активен. Както виждате, има лютичко, има чесън, има и горчица. Всичко в чопъра, да не забравя малко сол и щипка черен пипер и пасирам. Мога да ви кажа, че стана много вкусен. Поставям го на страна и той е готов. Първият ни компонент е готов. Взимам един тиган и се залавям с втория компонент. А именно сандвич без лук, карамелизиран лук, не е истински сандвич. Така че нарязвам една глава на такива полумесеци и ще я комбинирам с малко червена чушка. Ето така нарязвам и нея. Същият начин. На лука слагам мъничко захар и внимателно го намачквам. В никакъв случай не искам да се натроши. А хем го разделям на отделни ето такива парченца, хем леко го овкусявам с захарта. И в загрят тиган с малко зехтин ги слагам заедно с чушката. Разбърквам добре. Ето така, когато тигана е добре загрят, ни трябват буквално 2 минути. Запържваме от всякъде. Трябва хем леко да омекне лука, хем да не е прекалено. Слагам малко балсамов оцет, тъмно балсамико.
Така. Малко сол. И ако желаете лукът да е по-сладък, прибавете още малко захар. Но трябва да пробвате. Аз мисля, че този компонент от нашия сандвич е абсолютно готов. Виждате, лука не пусна вода, нито пък чушката. Стоят на отделни парченца, леко карамелизирани, но със сигурност са хрупкави и вкусни. Оставям на страна и слагам още един тиган на котлона. В него мъничко масло. Айде още малко. И правя две бъркани яйца, тъй като смятам да направя два сандвича. Обикновено в един сандвич се слага едно яйце. Така че, когато се разтопи масълцето, разтапя се маслото. Слагам двете яйца. Намалявам котлона. И тук малко сол. Ето така разпуквам жълтъка. И внимателно ги сготвям по този начин. Искам да си личи и жълтъка, и белтъка. Хем да не е омлет, хем не и бъркани яйца. Даже спирам котлона. И оставям буквално за още 20-30 секунди, за да може белтъка да не е суров. Жълтък може да има суров, леко по-кремообразен, даже би било добре. Абсолютно готово. И третият компонент ни е готов. Оставям. А пък четвъртият компонент ще бъде сирене. В случая съм избрал чедър. Вие можете да предпочитете и български кашкавал. Просто чедърът е с друг вкус и с друг цвят. Смятам, че ще се комбинира страхотно с останалите продукти. Започвам да нареждам. Както казах в началото, интересно е начина на загъване. Тук вижте как прорязвам тази питка в долния край, но наполовина. След което мислено разделяме на 4 тези сандвичи. Ето тук, в тази първата половина, първата четвъртина, слагам от пюрето от боб или от соса с боб. Ето така. В другата четвъртина слагам от яйцето. Ето така. Ако желаете, сложете повече яйца. Но когато комбинирате всичките тези съставки, аз мисля, че като количество ще бъде абсолютно достатъчно. За свежест върху яйцата ще сложа ситно нарязан пресен лук.
Ето така. И така. Разбира се, някое свежо доматче. Било то чери, било то нормален домат, каквото имате под ръка. Аз лично обичам, когато имам яйца в сандвич, да сложа и пресен домат. Комбинира ми се много добре и ми е вкусно. Ето така. Взимам едно ренде и си настъргвам от чедъра, който ще сложа в третата част на сандвича. Ето тук. Важно е да бъде точно тук, защото после, когато сгънем сандвича, ще го запечем на един горещ тиган, за да може този чедър да се разтопи. Когато го сложите в тази част на сандвича, ще бъде от външната страна, така че когато сложите сандвича на котлона, ще може максимално добре да се разтопи. Ето така. И най-накрая, ето тук, слагам от карамелизирания лук и червена сладка чушка. И идва ред на сгъването. Вижте сега, този сос непрекалено течен. Първо идва и сгъваме по този начин. Хоп, след това действаме по посока на часовниковата стрелка. Ето така и най-накрая завършваме по този начин. Вижте какво се получи. По същият начин процедирам и с следващият сандвич. Така. И както казах, виждате ли, чедъра е от външната страна. Пада се ето тук. Почти сме готови, остава само на незалепващ тиган или на грил тиган или на грил плоча да сложим, за да хем да се стопли сандвича, хем да се разтопи сиренцето и да стане максимално вкусно. Изчаквам минута от тази страна, за да се запече, да се стопли добре. След това обръщам от към страната на чедъра за още толкова и сервирам. Вижте каква идея за вкусен сандвич. Разбира се, можете да експериментирате всякак с продукти. Дали ще бъдат яйца, дали ще бъдат лук и чушка, дали ще бъде пюре от боб или някакъв друг вид гъст сос, който да овкуси вашият сандвич. Въпрос на избор. Важна е идеята на този сандвич. Бърз, лесен, различен и много вкусен. Ето така, запичам още малко и съм готов. И готов съм. Единият сандвич ще го сложа тук. Даже ето така. Ще го комбинирам с малко зелена салатка. Чери доматчета. А пък другият сандвич ще го разрежа, за да видя какво се е получило. Вижте. Искам да ви покажа. Ох. Ето така. Вижте. Разтеклия се чедър. Отделните зеленчуци, отделните слоеве, чушчица, бъркани яйца, пюре от боб. Думи няма.
сандвич, обаче направен както трябва, с хубави продукти. И хубав хляб. Това беше от мен. Сега останете и с Ади, за да видим какво ще забърка тя. Чао! Здравейте, здравейте, кулинари! Какво да ви кажа, не мога да избягам от Италия, Италия не може да избяга от мене, но така и България. Затова много обичам, когато ми хрумне нещо да съчетая двете неща. Днес, знаете ли какво има тук отдолу? Има кори, пресни за лазаня. Росен ми ги направи лично преди малко, защото му споделих, че искам да направя лазаня, малко по-различни, така ще ти приготвя корите. Покривам ги пак, за да не изсъкват. Това, което ще направя всъщност е, да, лазанята с соса, който си е бешамелчето, обаче ще добавя и български продукти. Българско бяло сирене, кашкавал и коприва, която, знаете, много се използва в този период. Сега точно почва да излиза пролетно. Използваме в супи, в яхнини, в какви ли не други съчетания. Но не знам дали някой се сещал да го прави на лазаня. Както има лазаня, зелена лазаня с спанак, си казах защо да няма с коприва. Така че почистена е много хубаво, много е важно за тази рецепта да наистина да са само листата, да няма твърди клончета и така нататък, да е много добре почистена. Слагаме в гореща вода за около минутка да се бланшира и се захващаме и с следващите стъпки. Ще отнеме една идея повече, отколкото с спанака. Може би 2 минутки. Малко по-твърда и груба е от спанака, затова ще ти трябва една идея повече наистина. Но пак, без да прекаляваме, 1-2 минути макс. Копривата е готова и ви съветвам това, което аз ще направя, да не хвърляте водата, защото може да използвате за нещо друго, за бульон, за ризотто да си направите. Много вкусно става. Или ако не ви се готви и нямате идеи, за дамите особено, може да използвате водата, когато изтине, разбира се, малко, за изплакване на косата. Ще придаде блясък и мекота и изобщо полезни свойства. Реално цялото желязо от копривата остава в водата. Така че не я хвърлите. Все нещо ще измислите. Оставам да се охлажда копривата и се захващам с бешамел соса. Много пъти сме го правили. Мисля, че вече всеки го знае наизуст. Слагам масълцето, брашното, малко индийско оръгче и ще обогатя соса в случая с хубаво овче кашкавал. Хубав овче кашкавал. Може да използвате и краве, и козе. Избрах овче кашкавал, защото има по-дълбок, по-мазен, по-зрял вкус и някакси ще придаде една по-интересна нотка на цялата лазаня и със свежестта на копривата така добре ще се балансира.
Соса почна да сгъстява и е време да настържа хубавия кашкавал. Хубаво е за лазанята да е малко една идея по-течен соса, за да може хубаво да мине през всички пластове и пролуки. Малко индийско оръкче. Това е специфичното на соса бешамел, точно на лазанята. Индийското оръкче. Ако се чудите откъде идва самия вкус. Сосът стана перфектен. Слагам малко и на дъното на съда, който ще ползвам. Може ето така. Има навсякъде. И сега ето хубавите кори на роската. Хубавото при тези домашни кори всъщност е, че няма нужда да се бланшират предварително. Правите ги, слагате ги и във фурната директно. Слагам от копривата. Най-обичам тези рецепти, защото няма нужда от никакви подправки. Имаме богатият сос бешамел, имаме хубавото сирене, копривата, нежността някакси на копривата. Така че не е нужно нито от сол, нито от пепер, нито от други подправки. Разчупвам ето така просто сиренцето. Хубаво домашно сирене в тензух. Виждате формата как е придобило. Малко като астероид в движение, който навлиза в атмосферата ни. Още сос. И мисля, че имам за още един хубав слой. Вуаля! Чудно! Ще стане богата, висока, вкусна. Не слагам сол, защото сиренето е доста солено и доста слагам на всеки един слой. Така че няма никаква нужда. И така. Захлупвам. Прибавям последната доза сос бешамел и за разкош ще настържа още малко кашкавал отгоре и слагам във фурната. В момента ми е на 200 градуса, ще намаля малко за 20-30 минути. Следете, като се разтопи и стане коричка. Това е за днес една хубава бърза лазаня с български продукти, коприва, българско сирене, хубав кашкавал овчи и много-много любов. Припомням, корите ми ги направи Росен. Много миличко от негова страна, наистина, и се получи перфектно. Изчаквам малко да изстине, налях си чаша бяло вино и ви казвам на здраве, довиждане и гответе! Чао! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.